Bună ziua, se pute. Spi, spi. Или това вече е прекалено, 20 минути си вътре. Кафето как е? Добре! Няма да ви разнасяш пици по разни адреси. Алина! Малко сме ушудани, че искате да започнете елата при нас. Много обичам пица. Твоята е цялата крива. Абе, гледай си пицата, бе. Ти си ли доктора? Да, Илия Марков, аз. И се качи до 15-ти етаж заради вас.